Защо изчезват броячите за обратно броение по светофарите? Моля ви да обясните, за да стане ясно на всички какво се случва и защо не изчезват. Основната причина, поради която изчезват броячите, е именно тази възможност на контролерите да сменят сами времетраенето на зеления или на червения сигнал, в зависимост от натоварването дадено направление. И доста е вероятно, да не е доста вероятно, и се получава конфликт между броячите и смяната на циклограмата. Примерно брояч може да покажа, че става 15 секунди зелено. Шофьорът съответно мисля, че може да мине, в този момент светва червено, тъй като пък в другото направление има доста чакащи коли. Поради тази причина броячите изчезват, за да не стават конфликти. Като ние ще заменим тази функционалност на броячите с така наречения мигащ зелен светофар, който сме обсъдили с колегите от общината. Преди да светне жълто, зеления сигнал ще премигва за определено време, така че дава сигнал на шофьорите, че предстои смяна на сигнала. Да, и само две думи за кръстовищата, които имат конфликти автомобили с пешеходци. Да. На определени кръстовища, там координираме и с колегите от КАТ, не само по този въпрос, и всички останали кръстовища вземат предвид тяхното мнение. На местата, където има конфликт между пешеходци и превозни средства, ще бъдат отделени пешеходния светофар в отделен цикъл, така че не могат да пресекат без да имат преминаващи автомобили. Съответно пък автомобилите няма да се налага да чакат пешеходците да преминат и да се получават тапи, да кажем, при ляв или десен завой, докато чакат. Всеки ще може да мине спокойно, просто без да има конфликти. Да, и още един въпрос към вас. За останалите 30% от гражданите, които нямат смартфони, какво сте предвидили? Защото такъв въпрос предполагам, че ще има от страна журналистите. Да, значи самият проект така... В процеса на проектиране на проекта на Стара Загора са абсолютно достатъчно пунктовете, които ще се продават и зареждат абонаментни карти, ще бъдат достъпни за гражданите, откъдето съвсем спокойно могат физически да си закупят такъв билет. Тоест, мобилното приложение го предоставяме просто за гъвкавост на гражданите и допълнителни услуги, които в последствие ще се интегрират, но към момента има предвидени 3 билетни центъра и няколко стационарни автоматични машини за закупуване на такива билети. Движим се в рамките на определеният срок по проекта. Всичките хардуерни компоненти са в процес на инсталация към момента, включително и стационарните автомати, които ще бъдат доставени в рамките на 2 седмици. Ще бъдат обособени съответно и спирките, на които ще бъдат поставени. Системата ще заработи след приключване на фаза 2, която се очаква да приключи по срок на 6 декември. След което ще има, да, точно така, след това има фаза 3 за изпълнението на проекта, където е тестовият период на цялата система, стабилизацията на системата и настройването на системата спрямо нуждите на гражданите. Така че проектът финално ще приключи на 5 март 2020 година. Има възможност с един билет да се пътуват повече от една линия. Това е идеята на всички тези неща, които ги правим. Да бъде удобно за гражданите.